Задържат ме сега от тук, като изпия едно хапче с кодеин. 24 часа в ареста, обиск по нас и докато излезе кръвната проба след 3-4 месеца си без книжка. Да, то е наркотичен аналгетик, реално, да. То е наркотичен аналгетик, но то е в много малко количество. Сега тук има и друг проблем, който не знам дали даже и проблем трябва да го наречем, но кодеина се метаболизира в черния дроб частично до морфин. Така че излиза, да кажем, положителна проба и за морфин, но това се случва и с спортисти. Но аз си мисля, че специално тук трябва, вместо да се измислят някакви нови регламенти и сложни оправдания, може да се вземе работещ модел от друга държава. Аз не знам къде, какво точно се случва, нали, как се регулира това, да кажем, в развитите държави в Западна Европа, но това ще е най-лесното. Другия вариант е да се изкара кодеина от OTC лекарствата като допълнителна съставка, т.е. допълнително биологично активно вещество, което е в комбинирани продукти. Все пак в листовката на тези лекарства с кодеин никъде не пише, че е забранено да се шофира. Би, то не е забранено при тази доза. Нищо не може да се случи с човека при, да кажем, 10 мг кодеин. Нищо няма да се случи. Мисъл, това е някаква много ниска доза. Освен да те спрат на улица. Това вече е някаква регулация, която трябва да се направи на национално ниво. Имаме положителна проба за наркотици, отрицателна. Дали човека ще е с рецепта или без рецепта, той я дава. Тоест, оттам нататък трябва да доказва какво се е случило и какво е приел. Така че, дали той си е купил от си лекарство, дали си е купил лекарство с зелена рецепта или с бяла, това няма никакво значение. Той пак е с положителна проба. Тоест тогава не е проблема според мен в самото лекарство, като OTC продукт, а въобще в цялата регулация на този процес. Спортистите също се лекуват, но той като даде положителна, има забранителен списък за субстанции, които не могат да приемат. Те не могат да приемат почти всичко, което е измислено като лекарство, защото то повлиява спортното изпълнение и така нататък. Той удостоверява това, че приема, въпреки положителната си допинг проба, с документ, разрешение за терапевтично употреба и нещата приключват веднага. Няма нужда да казва, аз не съм наркоман, аз не съм такъв, онакъв. Тоест, този пример може да се вземе, за да се приключи с агонията на хората, които се сблъскват с такъв тип проблеми. Бензодиазепините, те доста, примерно анксиолитиците, масово хората страдат от тревожност в момента, тук в България. Живота е изключително натоварен и всеки страда от тревожност. Нито можеш да спиш, нито можеш да се храниш нормално, трябва някакси вътрешен мир да намериш или ако не можеш да се справиш с лекарства. Тези хора просто трябва да приемат лекарства, ако се нуждаят от тях. Вие сам казахте, че трябва да се вземе практика от другите страни. Най-доброто нещо. Тук много често виждам, че се опитваме да измисляме неща, все едно, че топлата вода ние трябва да измислим. Тя е измислена отдавна. Ние тук с нашите студенти много често правим идентификация на субстанции в лекарствени продукти. Да. Сме доказвали наличието на кодеин, кофеин в тях. То става с елементарен хроматографски метод. Може да се докаже и качествено, и количество. Така че човекът така или иначе трябва да доказва нещо, каквото и да е взел като количество. Ако се наложи. Дали е с бяла или зелена рецепта. Или ти си виновен. Взел ли си такова лекарство? Ако ти направят тест, излиза, че си виновен. И добре, какво да кажа на хората? Не пийте такива лекарства, защото утре могат да ви спият. Трябва да се вземе добрата практика от другаде, където този проблем го няма. Тези продукти не са измислени в България да се продават в България. Такива продукти комбинирани има по цял свят. А как се определя едно лекарство, дали да е с рецепта или да е без рецепта? Ами има списък, който е публикуван на сайта на ИАЛ, в който са упоменати всички лекарства, които са OTC продукти. Отделно от министъра се издава, има наредба, която е свързана с предписването и отпускането на лекарствените продукти, където също тези неща са описани подробно. Човек, за да
си. За да получи такива ефекти от кодин, той трябва да ги приеме в много големи количества. Аз нямам представа какво е положението с хранителните добавки. Там кой контролира какво има в... Докато с лекарствата всичко е на 100% или 99,99% сигурност, при хранителните добавки какво има вътре, ние сме намирали невероятни неща в хранителни добавки. Тук по време на упражнение с студентите. Забранени субстанции, опасни субстанции. И тези продукти са на наложени фирми на пазара, които си вървят добре. При бензодиазепините проблема е с толерантността. Колкото по-дълго човек приема бензодиазепини, толкова по-толерантен става към тях и дозата лека по лека трябва да се повишава. Но и там не пише забранено шофиране. Не, то не е забранено на шофиране. Там вече увреждането на човека от предозирането с бензодиазепини, от тази толерантност е много по-сериозен проблем от това дали някой ще го хване с положителна проба с бензодиазепин. Европейската агенция по лекарства също дава такъв пример с кодин. Там кодинът е забранен за деца до 12 годишна възраст. Не защото ще ги хванат с положителен тест, а защото заради това, че се метаболизира до морфин, може при някой от тях да предизвика респираторна депресия.